Един бърз трик от мен. Когато се ударите и ви заболи, какво да правим? За да разсеем болката възможно най-бързо, най-хитрият трик е следния. Ако има някой човек до вас, започнете веднага да си говорите с него, да се майтапите, да се смеете, обърнете го на забавление. По този начин ще блокирате центъра на болка в мозъка много бързо. Другия вариант, ако сте сами, започнете да визуализирате, да си представяте някои места, които много харесвате, които ви допадат, като примерно, че сте на плажа или че правите нещо, което много обичате или нещо от този сорт. Когато се отделят ендорфини и допамин, те блокират центъра на болка в мозъка и това е много готин трик, с който наистина моментно да затъпите тази неприятна силна болка, която почва да ви тормози моментално и да не задълбочите в нея. Така че от тук нататък ще ви пускам много такива съвети и мисля да правим повече видеа с смислен контент, освен забавните, разбира се.